Има хора, които нямат специално образование, но имат способността да усещат промените във времето. Те се наричат метеопати. Има хора с сърдечно-съдови заболявания като ритъмно-проводни нарушения, които се влияят от магнитни бури, от покачване и повишаване. Няма някакъв уред, който да измерваме тези неща. Аз мисля, че ние в ежедневната практика не го измерваме атмосферното налягане, но просто от самите опаквания на пациента може да се съди дали се чувстват неразположени. И препоръчваме, примерно, да се редуцира малко дозата на антихипертензивните медикаменти, на антиритмните нарушения, които те могат да се появят. Атмосферното налягане, влажността и температурите са основните фактори, които засягат по-чувствителните хора. Налягане се отразява различно върху човешкия организъм. При сърдечно-съдови заболявания са рискови пациенти, да кажем, при горещи тините, когато има високи температури, може да се получи топлинен удар и тогава се получава дехидратация на организма и обезводняване, което може да доведе до колапс, сърцебиене, гадене и повръщане и човек да припадне. Другото е, което слънчев удар може да се получи, когато има директно нагряване на главата и повишаване на температурата. Атмосферното налягане влияе и върху вътрешното ухо, където е органа на равновесието. Специалистите ни съветват редовно да ходим на профилактични прегледи, за да избегнем неприятните неразположения от промените на времето.